Подигото. Роман от Иван Вазов. Утринно посещение. Вчера, подир скандала с Стефчова, Кандов се завърна от дома си твърди разтревожен. Той се затвори в стаята си и до вечерта чети непрестанно все една и съща книга. Той прикъсваше прочета си само, за да забележи с молив някои места в книгата и пак се зачиташе. Той беше се цял дал в това занятие и не обядва. Когато го повика майка му, отговори, че го боли главата. Вечерта също ни яди. Той цели часове пролежа на миндера, замислен, с очи към потона. Когато се възцари нощната тишина, той стана, седна при масата и взе да пише писмо. Тая работа трая до сред нощ. После пак се тръщна на миндера, не да спи, а да мечтае. Свеща горя до утринта. Първите слънчеви зари проникнаха в стаята и удариха в лицето унесения студент. Той се сепна, отвори очи, уморени и похлътнали от безпокойно спане. Той отиде до масата, прочете пак писмото, пригъна го на четири, потърси конверт, не намери и сложи писмото на масата. Сега ли или после? Пошусна си той. И стоя една минута замислен. Не после. После да и иде. Когато се видя с нея. И той хвана бързо да се готви да излезе. Когато се намери на улицата, той видя, че е още твърде рано. Слънцето стоеше ниско, още на хоризонта. Домът, в който живееше Рада, хвърляше сянка въз срещната къща. От опит той знаеше, че когато сянката се дръпнеше до средата улицата, до барата, тогава девойката ставаше да полива градинката олиловичени. Тогава тя биваше облечена и часът прилича за посещение. Кандов мина няколко пъти из тая улица и поглежда тукъм зида на лиловичени. Рада живееше в една стая навътре в двора, тукъм сянката. Тя ужасно бавно слазаше от стената на срещната къща и до барата отстаяше още доволно място в сянката. Значи, трябваше да се чака един час и повече, додето слънцето осветли половината улица. И Кандов, сърце отзад, продължи разходката си. Той закриви и с други улици, за да не обърне вниманието на минувачите, които засреща по-често. Слънцето обливаше вече с ярка светлина цяла стара планина. Могилите над града, керемидините покриви на къщата, белите комини, прозорците, що бяха обърнати на изток. Ранните кафеджии бяха отворили кафенетата си. Бакалите, припасани с престилка, митяха кълдърама пред дюкяните си. Гайтенджиите забухаха гайтана на камъните при чешмата. Заснуваха хора по улиците, настана движение и живот. Градът бръмна от обикновената си смесена шумотевица. Но всичко това Кандов го не забележи. Ни слънцето, ни шумът, ни минувачите, ни животът, който закопя около му. Не го заинтересува. Той гледаше, мислеше, чакаш само едно – сянката. Тя приближаваше до заветния предел, до барата. И тоя предел беше и края на неговите мъчителни и страстни вълнения. На тия минути – дълги като векове. Сянката се дръпна до барата и остави другата половина на улицата цяла в светлина. Кандово се стори, че слънцето едвам сега изгря. Той с бързи крачки тръгна към вратните на бабини лиловичени. Той се взираше в тая стара, пропукана, извихтяла дъбова вратня, ниска и кована с гвозди, с големи разплескани главички, раздясали и прилични на петна по вратнята. Той ги знаеше колко са на брой и колко резки и цепнатини имаше портата и как скърцаше, как като раздрънчено куче, когато се отваряше. Тая порта беше като едно живо същество, с очи, с уши, с глас. Как болезнено, страшно, сладостно се отзваваше тя на сърцето му при всяко влизане в нея. Как студено, непривлетливо, зловещо, като клепалото, кога пие за умряло, пронизваше душата му шумът и, когато на излизане се хлопваше зад него. Внезапно тя се отвори. Из нея излезе един прост българин с потури и шапка. Кандов поиска да го посрещне и попита за Рада, но го досремя. Той изгледа този прост човек с голямо вълнение и с някаква завист даже. И продължаваше пак да се разхожда.
Мина се няколко време. Вратната се отвори, пак и сега сърцето Кандов се разтупа. Из нея излязоха баба Лип, Ловица и Рада. Те бърже тръгнаха нагоре. Той едвам сега чу звънливото чукане на клепалото. Вероятно празник някакъв, помисли се той. Отидоха на черква двете. Той се спря, като прикован на мястото си, и все погледва с очите войката, която се отдалечаваше нагоре. Тя го не бе видяла, защото и като излезе, и като завървя, очите бяха все наведени. Той неволно забележи, че тя се беше преминила в новата си черна рокля. Не носеше сега пепелявата басмя на престилчица с белите търкълца и листа, както други дни. Но как беше розово лицето й, строго някак и пленително. Дълго време студентът чака за връщането й. Мина се час, два. Той с никудование слушаше, че клепалото ту престане, ту пак забие. И той е сух, звънлив и безочлив звук. Раздражаваше нервите му до нетърпимост и го превеждаше в отчаяние. Да какъв дявол празник е той, повтаряше си той злобно. Къде отиде тя с тая ужасна бабичка? Какво е това глупаво клепало? Какви са тия вечни празници? До празници ли е на хората? Защо ми трябва мен той празник? На тия идолопоклонници празникът. Тия възклицания изкокваха от време на време из устата му и той все продължаваше да варти улицата. Но Рада се не явяваше. Слънцето давна бе пригазило барата, завоювало втората половина на улицата и се изкатерило по целия вид на бабината лиловичина къща. Минувачите непрестанно се кръстосваха и сновяха по улиците, но между тях нямаше ни Рада, ни бабата. А клепалото все биеше. Какъв е този безбожен празник? Изфуча бая злобно студентът. Но той не искаше и да узнае кой е. Първият човек, когато би попитал, би му казал това. Но защо му беше? Той отдавна вече не знаеше дните. Не забелязваше времето. Пролета беше в разцвета си, но той не забелязваше пролета. И за какво му е тая пролет? Тъй безобразна и хубава. Тъй коварно очарователна, когато в неговата душа кипи такова море от страдания. Природата имаше даже безсрамлив вид. Сякаш се подиграваше с него. И той плюна с отвращение въз нещо. Вероятно, въз природата. Но скоро той доби отговор на своите нетърпеливи възклицания.